Здравей, Ади! Здрасти. Днес ще правим изречения с този албум. Харесва ли ти? Да. Добре. Първо ще направим съвсем простички изречения, но преди това искам да ми кажеш какви животни виждаш на картинките. Това е път. Добре. Патето какво прави? Кряка. Чудесно. Крава. Кравата? Мучи. Добре. Агънце. Агънцето какво прави? Мека. Блее. Добре. Кучето? Джавка. Котето? Мялка. Коня? Чучи. Цвили. Добре. Ето тук горе ще построим нашето просто изречение. То ще започва с това е. Това е картинката за това е. А тук на това място ще залепваме животинки и ще казваме изречение. Кое животно си избираш първо? Куче. Добре, вземи кучето и го залепи ето тук. Добре, хайде да кажеш сега изречението. Това е куче. Браво на теб, добре. А хайде сега от мен едно изречение. Това е кон. Чудесна си, дай 5.